Днес за Леля Здравка и Леля Руска е пазарен ден. Не какъв да е пазар, а на вносна стока. Дестинацията им – близкия магазин за втора употреба. Търсим жилетки за разплитане. Има хубави, когато свари би купувам. Да е повече вълняно, да не е изкуствена материя. Купих си едно челе, дадах 5 лева. Купил се те още, аз викам ще си направя един лек. Той даже е на мене. Няма 2 седмици. Като стана, като топчета, като го оправих. За нищо, буклук. По-ефтино една жилетка 1 лев, а иначе едно челе 5 лева. А ето я и работилницата. Или с други думи, дневният дом за възрастни хора, предоставен от общината. Тук чуждоземната прежда се превръща в... ето в какво. Чорапки на внучките си плита, фанели, илечета, и на мене, на мъже ми, на всички плита. Чорапи, терлици, ръкавици, шапки. Имам едни внучета и за тях плита. Елеченца, терличенца, всичко. Терлици си плита за себе си. И така, докато въртят куките, жените разсъждават национално и отговорно. Плита за мъненьките бебенца. Да има много бебенца, да се увеличава България. Така с германска прежда, китайски куки и българска находчивост, старите гражданки са намерили начин да надвият световната криза. За BTV от Силистра, Любомир Добрев.